Здравейте от къща за гости Веренско. Днес ще очакваме гости и проверяваме какво е положението с вилата, дали всичко е добре почистено. Това е барбекюто. Това е за скаричка. Тук има малко мръсотия, която ще трябва да я оправим. В момента обаче е около минус 9 градуса. Както виждате, заснежено е. Това е детския кът, къщичката. Там съответно има и батут, пясъчник. Да видим все пак джакузито. Ето, водата е тотално замръзнала. И в момента палиме печката, защото това е джакузи на дърва. Иначе няма как да загреем 3 кубика вода. Така е най-лесно. Ще отнеме около 4-5 часа да се загрее водата до оптимална температура. Сега да влезем и вътре. Студено е. Да не ви лъжи слънцето, студено си и това е положението. Само че не мога да се буя добре. Сега вътре се живее. Климатиците са пуснати. Ето. Стаята е подготвена с нови завивки. Ето тук е още една стаичка на този етаж. Има. Това е банята. Почистена, заредена. Има и печка допълнително. Но смятам, че достатъчно топло. И вече хола. Все още сме коледно настроени. Това е и кухнята. Ето кафе машината, заредена с кафе. Тук има допълнително захар, различни видове захар, чаши достатъчно, чайче, всичките видове уреди, за които може да се сетите. Това е чашите, чини, тук има още чаши за различните видове питиета, подправки. Общо взето гледали сме да бъде заредена. Сега да видим и горе какво е положението. Ето, това е масичката. Къде може да сипете едно питие или повечето, но това е вече въпрос на избор. Така, по-пияните трябва да внимават малко с стълбището, защото е леко стръмно. Ето това е. Има една тераска тук, с хубава гледка, хубава. Има гости в другата вила, здравейте. Ето колегата там управа на гостите джакузито. В другата вила има гости, а тази очакваме. Ето тук гледката към джакузито. Така, определено другата къща има по-добра гледка със сигурност. Чайте само да затворим. Опа! Така, сега, тук какво е положението? Следното. Има една голяма стая. Леле как се е разцъфнало това. Цвет направо огромно станало, не знам, живнала яко. Така, голяма стая, диван, маса, абсолютно всичко на което тук има друга преходна. Детето може да изолирате в другата стая. Отново баня с тоалетна, пообърках ключа. Нещо. Така и да ги научих тези ключове. Ето тя е в същия стил като долната. И съответно две малки, но много уютни стаечки. Те са ми любимите. Аз реално много ги харесвам. Какво ми трябва повече? Ето. Всичко е спретнато, чистичко. Държи се много на контрол по чистотата.
Ръцете нещо е започнало да поувехвах. Ама ще го оправим. Това е. Декори, както виждате, стръмно е. Но се свиква.